На Балканския полуостров в Европа има една малка земя, за която всички от най-древни времена са се борили. Преселвали са се племена, водили са се войни, велики империи са я включвали в пределите си и самата тя е била империя. Това е България. И нищо чудно. Що ме видите, веднага ще разберете защо. Малка по площ, само 111 000 квадратни километра, България е разположена така, че съчетава най-благоприятния климат и най-очарователна природа. Тук има 4 сезона и 3 биологични пояса – морски, равнинен и високалпийски. Природата е щедра на растителност и животински видове, а българите са научили още от прадедите си да живеят в мир и любов с нея. Селският и екотуризмът са едно от най-романтичните предложения за всеки любител на пътешествията. В България ще намерите гостоприемни домове, запазили традициите в автентичен вид. Много от тях са построени само от камък и дърво, а мястото е специално избрано чрез стари таинствени техники. Не случайно всяка къща е ориентирана така, че да бъде огрявана от слънцето и защитена от ветровете в близост до извор или друга природна забележителност. Строителите са били едни от най-уважаваните хора, а най-добрите от тях до ден днешен българите удостояват с титлата майстор. Днес множеството планински села и малки градове са притегателен център за туристи и предлагат всички необходими удобства и комфорт. Те се намират в екологични зони или непосредствена близост до биорезервати, където се отглеждат редки растителни и животински видове. Чемерник е една от многото екоферми в България. На височина 1150 метра в Стара планина и само на 62 км от столицата София, животът тук има различна скорост. Поляните са просторни и чисти, животните са от най-добрите български породи, а хората озарени от любов и благоговение към труда. Континенталният климат благоприятства отглеждането на най-разнообразни животни по тези земи още от дълбока древност. Всичко свързано с отглеждането им и обработването на продуктите от тях е превърнато в свещено действие. Чистотата на храната с възстановителната й сила, употребата на вълната и кожата не само за облекло, а и като лечебни средства, направени по рецепти, които се предават от поколение. Млякото и месото са основни храни в българската кухня, наред с плодовете и зеленчуците. В екологично чистите райони те все още на много места се произвеждат ръчно. Като прибавим към това чистия въздух, биологично богатата плодородна почва, естественото напояване и животворно слънце, ще разберем защо екофермите са едни от най-любимите места за селски туризъм. Ако сте преспали в селска къща след приятна вечер в компанията на стопаните, ако сте се нахранили с набраната от самите вас прясна, екологично чиста храна от селската градина, ако сте прекарали един незабравим ден сред природата, следвайки маршрута на най-близката екопатека, то вие сте усетили прелеста на селския туризъм. Най-вълнуващо е, ако станете част от цялостния процес на създаване на храната си. Така ще усетите най-вълшебния вкус – вкусът на самия живот. А може би ще имате късмет и да научите някоя от тайните рецепти на българското кисело мляко и как да го подквасите сами, когато се приберете вкъщи. Производството на бяло саламурено сирене и жълт зрял кашкавал е една от гордостите на хранително-вкусовата промишленост в България. Благодарение на климата и технологията на приготвянето им, тези млечни произведения са сред фаворитите на изтънчените гастрономи по целия свят. Всеки, който ги опита, разбира защо киселото мляко е една от емблемите на България. То има биологично активни свойства и хората тук смятат, че е извор на младост и дълголетие.
Конната езда може да се разглежда като услуга на спортно-развлекателния туризъм, когато е подчертан спортния характер, конен спорт, на хоби туризма и много често на спортния туризъм, когато се практикува под форма на конни маршрути. Обикновено конната езда се предлага в пакет от услуги. Наем на кон за един ден, водач, храна, пикник, екскурзовод, планинска застраховка. Рафтинг означава спускане с надуваема лодка в бърза вода. В България практикуването на този вид спорт се определя от пролетното пълноводие на реките. Най-подходящият период е от средата на месец април до средата на месец юни. Мероприятията се провеждат в небезизвестните бойни води на река Струма в района на Кресненското дефиле. Сборният пункт е Кресненското ханче, на 130 км от София по посока на град Сандански. Трасето е с дължина около 10 км и продължителност около 40 минути. Преминават се участъци с трудност до четвърта категория по шестобалната система. Екстремните спускания се осъществяват с 6-местен рафт, лодка предназначена за спортни цели. Сигурността на участниците се гарантира от задължителния водач в лодката, както и от пълна професионална екипировка. За по-голяма безопасност на участниците се осигурява постоянно присъствие на професионален водач с каяк, движещ се във водата около спускащия се рафт. С своите отвесни мраморни стени, които приклещват речното легло на реката, Триградското ждрело е едно от най-величествените в България. Сухата част на ждрелото е много страховита. Западната стена се издига на 185 метра над сухото речно легло, а източната е още по-величествена. Достига до 300-350 метра. Гигантският процеп, който е оформен, е с ширина 300 метра в началото и около 100 метра на север от ждрелото. Това е любимо място на любителите на скалното катерене. За него е необходима голяма физическа подготовка и издръжливост, екипировка и водач. Катеренето е популярен спорт, характеризиращ се с дълготрайно човешки взаимоотношения, пряк контакт с природата и интензивна физическа дейност. Катеренето е стабилизиращ фактор, изпълнен с чувство за смисъл за много хора. От социална гледна точка, катеренето допринася за здравето на хората, като компенсира липсата на физическа активност. В допълнение, катеренето на открито развива положителни черти на характера, като надежност, чувство за отговорност и способност за работа в екип.
Вечният стремеж на човека да полети може да се изпита чрез парапланеризма. Това неземно удоволствие има все повече почитатели. Парапланерът прилича на парашут, но разликата е, че с парашут се скача, докато с парапланер се излита. Парашутът пада, а парапланера лети. Като всеки въздушен спорт, парапланеризма изисква много умения и опит. В България има немалко добри инструктори. Нещо важно. Заблуда е, че парапланеризмът изисква железни мускули. Желаещите да се занимават или поне да опитат магията на летенето, трябва да имат добре координирани движения и добра двигателна култура. На практика може да се окаже, че летенето с параплан не е по-сложно от карането на лек автомобил. Необходими са две неща – човек да има желание и да опита. А в България има много места за това и инструктори, които гарантират успешно приземяване. В България туристът се приема като гост и може да се почувства като приятел или пътешественик и следовател. Желаещите да прекарат почивката си далеч от напрегнатия живот в града, могат да отседнат в селска къща, да подквасят сами кисело мляко, да занесат вкъщи платно или глинен съд, изработени от собствените им ръце, или да забравят градския стрес, потропвайки българско хоро или реченица. Кукерските игри са колоритен български обичай. През Сирната или Тодоровата неделя излизат кукерските дружини. Участниците в кукерските игри са само ергени и млади мъже. В зависимост от района, всички персонажи имат строго определени костюми и реквизит. Кукерите, наречени старци, са най-многобройни. Често лицата им са скрити под страховити маски, олицетворяващи странни животни и птици. Кукерите са препасени с различен наброй, звучност и големина хлопки и звънци. Колкото по-високо са техните отскоци,
толкова по-богата ще бъде реколтата. Белоградчишките скали са едно от природните чудеса на България. Те са изваяни от природата в продължение на 200 милиона години. Великият скулптор, природата, е изваяла от пъстрите червени пясъчници скулптури, наподобяващи хора и животни, извънземни същества и мистични герои. В тази игра на хилядолетно въображение могат да се видят приказни замъци и храмове. Всяка от скулптурите има свое име. Тук са конникът, Мадоната, монасите, ученичката, Адам и Ева. Някъде там, в този нереален свят, се намира и Белоградчишката крепост, построена от римляните през 1-2 век и доизградена по-късно от българите. Тя е една от най-запазените български крепости. Има места в България, където може да се проследи пътя на виното, от разказите на гостоприемните хора до дегустацията на отбрани вина. Ще можете да си отговорите на въпросите: защо всяко лозе ражда различно грозде с негова индивидуалност и стил? Има ли характер виното? Как се съчетава перфектно приготвената за вас храна с отлежалото вино? Незабравимата дегустация в автентичната обстановка ще ви даде възможност да опитате избрани вина. Накратко, насладете се на залеза с чаша вино. Почерпете утрешният спомен с чаша българско вино. Днес, сега и тук. България е страната на розите. Маслодайната роза е пренесена в България през 18 век от Средния изток и е намерила най-благоприятна почва и климат в долината на река Тунджа между две планини – Стара планина и Средна гора. Тази долина е наречена по-късно Розовата долина, а самото цвете става един от символите на държавата. От средата на май до края на юли долината на розите ухае прекрасно и е идеално място за почитателите на ароматерапията. Изключителното преживяване да се докоснеш до величието на чистата природа ще ви завладее, щом веднъж посетите България и се докоснете до традициите и духа на българина. Той ще стане ваш приятел и вие отново и отново ще пожелаете да се връщате тук и винаги ще бъдете посрещан с гостоприемното българско «Добре дошли!»